И здравейте хора, днес ще рисуваме очи. За тази цел ще ни трябва моливче и гумичка. Хубаво е моливчето да е HB, защото се трие лесно. Така, нека започнем. Аз лично първо започвам от това кръгличкото нещичко, което е в началото на всяко око. Да. След това, както аз му викам, издължавам окото, за да придобие формата си, която трябва да има. Малко накриво стана, но ще обърна малко листа. Така. Сега е добре да си подчертаем, както аз му викам, естествено, нали? Винаги аз така правя. Ето така, да стане по-тъмничко, да не си личи чак толкова много. Може да оставим малко беличко. И сега започваме да придаваме вид на окото. Тук ще го затъмним. Да. Малко голям стана там, ама нищо. Така. Разбира се, всеки може да поправя грешките си, ако не му харесват. Така. Всяко око обикновено зеницата му, нали, вътрешната му част е наполовина. Затова ние ще я нарисуваме как трябва. Правим я наполовина. Ето така горе-долу. Тук ще поизтрия лекичко. Така. Правим си зеницата. Ето вижте, примерно на мен сега не ми харесва много. Затова ще я изтрия направо цялата. Ще я нарисувам наново. За да стане по-кръгло, нали? Допреди малко беше по-квадратно. Така, сега според мен е много по-добре. Така. Почваме с зеницата, като я запълваме. И слагаме едно блестящо, което има всяко око. То остава бяло. Почваме с светлосенките. Тук затъмняваме. Даже мога да кажа, че направо го правим в черно. Така. Тук също. Тръгваме. Колкото по-надолу слизаме, толкова по-ярко трябва да изглежда. Ето. Нещо такова. Тук също можем да го запълним. Нещо такова. Ами, бива, да. Тук можем да поизравним малко. Да, камерата няма как да фокусира, естествено. Така. Забелязала съм, че всяко око има малко каналче. Някъде ето тук. Затова и ние ще го направим. То е близичко до окото. Ето така. Ето, видяхте ли какъв вид придаде на окото? Нещо по-истинско такова. Тук също затъмняваме. Не толкова тъмно, колкото в окото. Нито, че аз малко го направих така, но вие може да не го правите. Както си решите. Тук лекичко затъмняваме надолу, нали? Да не е много. Нещо такова. Ако искате с пръстче, можете да го размажете, така да го кажа. Ако мога така да се изразим. Така, окото е наполовина готово. Сега трябва да направим само веждите. Не веждите, миглите. Започваме с основната, средната, крайната. Правим си към 2-3 по средата. Горе-долу на същата големина. И почваме да правим мънички.
трябва да са извити, така както са и по-големите. Аз лично съм десничарка и по-лесно ми е да ги правя, като завиват надясно. Така. Горе-долу нещо такова. Сега правим и долната част. Тук само трябва да си го довърша. Така. Долната част е по същия начин. Мъничка, начална, средна и крайна. Ето тук имам повече място, може да направим примерно 3. Аз горе направих само 2 големи. И пак малки. Мога даже да ги оголемя малко, защото много малки станаха. Така. Сега ще направим клепачите. Обикновено тук има един голям цял клепач. Много нагоре го направих. Така. А пък тук има 2 малки. Грубо казано е нещо такова. Можем да ги направим малко по-тъмни и светлосенки. Така, хом. Тук също трябва да има. Пак, ако решите, може да замажете с пръстчето. След това може пак да повторите. Ако сте го замазали прекалено, както направих аз. Нещо такова. Тук на долния клепач правим същото. Хоп, пак можем да замажем малко. Ето. Тук също. И окото ни е почти готово. Остана още малко. Можем да направим още сенки тук на окото. Ето тук отдолу, под тази тръпичка. Да я подчертаем и нея. Тук можем, правим и си штрихи. Ако нищо ни хареса, го поправяме и така. Значи хора, това е крайният резултат. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако искате да направим втора част с ляво око, защото това беше дясно, може да лайкнете видеото и да напишете в коментарите дали искате втора част. Чао, чао!